Здравейте, дечковци! Днес сме в Русе, изпращам ви поздрави от тук. Видохме на гости на моите родители с двете малки принцеси, а пък вече сме и цялото семейство. Това е може би едно от най-щастливите ми клипчета, защото голямата новина при нас е, че Ади се научи да пие от чешенце мляко. Това беше голям проблем при нас, защото още в края на втория месец моята кърма взе да намалява. Тя започна да не си дояжда, особено във вечерните часове на последните хранения. Плачеше, заспиваше с плач и после през нощта вече то се беше посъбрало млекце, но това не беше решението. Тогава се обърнах с молба и към всички вас, които сте минали през нещо подобно, какво можете да споделите, за да ми помогнете. Още веднъж благодаря на всички момичета, които се отзоваха. Общо взето съветите бяха разделени на две. Половината от вас ми споделяха какво може да се направи, за да се увеличи кърмата. Другата половина споделяха какво може да се направи, за да се накара малко или много на сила бебето да започне да яде адаптирано мляко. Аз реших да се концентрирам отначало върху първите съвети, за да съм спокойна, че съм направила каквото съм могла за бебето. Тогава всичко, което споделихте, варих жито, пих водата от житото, ядох жито, куприва ядох, водата от сварената куприва пих. Купих си това хомеопатично средство, което ми бяхте препоръчали. Какво още вече не си спомням правих. Така или иначе имаше някакъв ефект и кърмата се увеличи за един период. След това обаче тя отново започна да намалява. Имаше дни, в които имаше достатъчно кърма, имаше дни, в които нямаше. Това започна да се усеща по връщането на храненията през нощта. Ние бяхме стигнали до периода, в който бебето спеше през цялото време, нощно време. Будеше се чак на сутринта към 6, към 7. След това обаче тя започна пак да връща едно хранене през нощта към 3 часа. След това започна да връща второ хранене през нощта. И стигнахме до тук, че когато дойдохме в Русе, тя едната нощ яде 8 пъти през 3 часа като новороден. След 10 часа вечерта беше гладна в 1, после в 4, после в 7. Така или иначе се надявах тук, някак си така и емоционално, като съм по-спокойна и като майка ми е наоколо, да се опитаме да направим нещо и да успеем с това хранене. Междувременно в едно от клипчетата ви показах как бяхме стигнали до решението да я захранваме по-рано, обаче се отказах след 3-4 дена с това захранване, защото тя си е мъничка, плачеше при всеки опит за захранването с пюре, а пък аз не искам в крайна сметка тя да свързва яденето с плачене, защото вярвам, че тая връзка е много силна и след това ще се отрази върху цялото отношение към храненето и към храната. Така че спрях захранването, спрях я тая мъка. И наистина, когато дойдохме тук, купих поредното шише, което беше с нов биберон, с нова форма, която наподобява гърдата. Не знам дали от чешето, не знам дали от спокойствието, че двете с майка така методично я карахме да яде от адаптираното мляко, но наистина в крайна сметка това се получи. И то се получи не на сила, в смисъл такъв и вие, които ми споделяхте, сте запомнили с ужас нощта или деня, в която ще си оставиш цял ден детето гладно и то най-накрая от плач ще прояде. Нали, не беше това, не исках да се стига до там и слава Богу не се стигна. Защото не завиждам на майките, които са минали през това, по този начин да заяде детето. Какво направихме ние?
Първо я научихме да използва биберон за лагалка, защото тя дори това не искаше да използва отначало. Но така или иначе тя обича, започна да обича да си смучи пръщетата. Махаме пръщетата, слагаме биберона за лагалка, тя го плюеше отначало. Най-отначало плачеше, после спря да плаче, обаче продължи да го плюе. После в един момент се усети, че това нещо я успокоява и свикна с биберона за лагалка. След това започнахме да й даваме адаптираното мляко с лъжичка. Може би за половин час давахме около 20 мл, което за всички, нали, сме наясно, че е абсолютно недостатъчно, обаче тя свикна с... просто свикна по някакъв начин с вкуса на млякото. И след това вече като трета стъпка, полека-лека, започвахме да я разсейваме, да я държим, да пеем песнички, да подскачаме из стаята. И тя, докато се разсейваше, в един момент просто чудото стана и тя започна да яде. И наистина това е варианта да може да изкарва 4 часа между храненията, за да, когато си изяде 150 мл, 140-150, което си е нормалната доза за бебе на 4 месеца и половина, тя може да изкара 4 часа до следващото хранение и така храненията най-накрая да станат 5, както трябва да бъдат. Сега остава проблема, че тя започва да не иска да сучи, защото ѝ е по-трудно. Аз се опитвах да се изцеждам и така да ѝ давам кърмата, но тя започна да не я иска. И аз виждам, че и кърмата няма нищо общо с това каква беше тя в началото. Тя е една много по... много по-бяла, не стои така. В началото имаше лек жълтеникав оттенък и наистина приличаше на млекце. Имаше и една масленост като че ли, която се усещаше, докато сега е като бистра тебеширена вода. И дори да е в шишенце, в момента в който я дадем, тя се усети и писва и не иска да я яде. А така че започвам да се замислям дали да не пристъпя към приемането на тези таблетки, с които да си спра кърмата, ако така или иначе в момента само се изцеждам и я хвърлям. Снощи имах пък и такъв проблем, че понякога каналите се запушват и това е адски болезнено. Снощи ми се случи за трети път. И знам, че е много важно да не се получава това и след това да се хубаво да се отпушат каналите и хубаво да се махне млякото, защото това може да доведе до много големи неприятности. Това, което правя, е да сварявам ленено семе и след това семките да се слагат в една марля и да се прави лапа и колкото горещото мога да издържа, ако слагам на там, където се образувала бучката, където е заседнало млякото. И след няколко повторни слагания на топлите семена, като мине още примерно час-два и то вече може да се изцети или под бебето, или с помпа, за да се отпушат каналите, да омекне отново гърдата, да не стои такава болезнена и твърда. Така че, може би, вместо да рискувам това нещо да се получава отново и отново, тя като не иска да яде от мене и аз като трябва само да се цедя, може би ще прибягна до таблетките, които се приемат, за да се спре кърменето. Тя вече е почти на 5 месеца. Мисля, че така се получи. Не е малко за кърмене, щом ще... Минусите ще започнат да стават повече от плюсовете, то пък не си изтрува да се продължава. Това са новините за сега от нас. Наистина още веднъж искам палци на всички момичета, които имат подобен проблем. Има решение и се надявам и при вас да няма такива проблеми. Чао за сега!